Всичко е под вода при вас? Абсолютно е под вода. Значи вечерта в 2 часа усетих, шурти нещо вътре в къщата. Ставам и гледам на 23 сантима вода в краката ми. Още тогава ли? Е, после са качи тук. Излязах в сене си, излязах да отворя външната врата и нахлу вътре над 80 сантиметра вода. В цялата къща. То се вижда и при снимането се вижда. Цветята не се виждаха на булеварда. При височина над 1,30. На булеварда, значи на нас се вижда вътре някъде около 80 см вода вътре в къщи. И тази 80 см, това са в рамките на 4 цистерни вода, сме изхвърлили на ръка с кофи. С кофе. Значи след 2 дена, когато са отегли водата вече, става въпрос. То не може да се... А вие казвате, че това е чисто нова постройка, това не е някоя стара къща? Не, не ето, както виждате... Ние сме на партера долу. Та е отдавна. А горе, на горните етажи няма нищо, но на партера около нас, ето сестра ми тук в тази къща, значи всички сме наводнени. Тук братята, всичко, племени. Всички сме наводнени. А и вие къде пренощувахте всъщност? В брат ми. Ето той. А, пренощувах ли една съседка там, по-нови, високо има къща, там се събрахме. Значи, когато дойде водата, така не може да се стои, хванах бабичката и отидахме на високо, под тунжа. Жените ги събрахме в една стая в комшия, ние мъжете отвънка на дъжда. Чакаме да видим какво ще стане. И не... Сега какво смятате да правите? Ами да помагате. Сега както очевидно, ето нас, всичко е изнесено за изхвърляне. Значи не става. Ние 60 годишни сме вече. И сме на такава възраст, нали, 60 годишни, нито безработни, нито помощи от някъде, абсолютно. Специално аз не съществувам в социални грижи, абсолютно, до тази възраст. Ето, ходихте ли да си пускате заявление или чакате общината да мине? Какъв е редът? В неделя ходихме, си пускахме заявленията в общината и тази сутрин сега се връщам от социални грижи. Казаха по 340 лева. 340 лева. Може сега, все пак две канапета по 170 лева могат да се купят. Нали? В нощта на 21-ви, в 2 часа в нощта, ставаме голямо наводнение, кална маса и напълнаме на разруши къщата, може да видите, да погледнете. Колко човека живеете тук? Ми за сега двама са съпругата ми и сме настанени горе благодарение на Червения кръст и там спортната зала. От сега нататък не знаем какво ще стане нашата съдба, на пътя сме почти. И нямаме никакви закрила и вече не знам какво може да стане вече. Може да проверите. Всичко е разрешено, не е заживени. Къщата, има ли си документи? Подадахте ли в общината? Да, подадах си в общината. Дадахме едно талонче. И нямаме натурален акт, общинско място, понеже нали, нямаме средства. Баща ми живееше тук и той наводнен в село Драганово. Той е възрастен човек и ето талончето от общината. Дано нещо да ни помогнат, поне нали, на жилфонд ни ще, понеже аз работя във фирма АСА Чистота. Си платя там жилището, една гарсонерека и жена ми без това е бремена, на пътя не може да я оставя тъй. И дано нали, да ни помагат, надяваме се, да ни помогнат. За секунди стана всичко, докато изкарам сина си и двете си деца отвътре, трети де. Имам 5 члена семейство, 3 деца съм. Докато ги изкарам, добре, че ги изкарах отвънка и веднага се срути къщата. Това в колко часа се срути? Ими 2:30, около 2:30 някъде беше. Точно часа не мога да ви кажа. И сега? Ими сега ми спа тук, слагаме едно походно олиго и спа. Къде са децата? Децата ми са, бяхме на Червен кръст, но ето като и не сега едно момче ни помогна, даде ни... Мамо и дядо му, горе имат дядо му... Не бе, тук живея сега в момента в Туи до вас там, как му и като? Повечето там сидят. Кой където намери там, ама аз се пак тук сидя. А тая къща, има ли си документи всичко, може ли да се... Моля? Имам, да. Отидахте ли в общината да се регистрирате? Регистрирах се, но кой ще помогне?